Вие сте с рубриката Котхед. Препоръчва до мен отново Деси Славова. Здравей, Деси. Не, да. Приятно много... е в твоята компания сега, около Великден особено. Ще бъде много полезни за нашите зрители, защото великденските празници няма как. Предразполагат ни да хапваме повече на отрупаните трапези. От друга страна пък искаме да се подготвим за лятото. Какво ще ни представиш да, днес? Да, със сигурност днес ще си говорим за пробиотици, които ни помагат след като сме попрекалили малко с хапването по празниците. И колкото и да ни е приятна компанията да се събираме по тези прекрасни празници, все пак организмът ни изпитва наистина стрес, защото прекаляваме с похапването, което е вкусно. Но в зависимост от това с кои храни сме прекалили, може да получим едни нежелани и неприятни за нас симптоми. Например, ако прекалим с мазнините, е възможно да се проявят проблеми с жлъчката при някои хора, ако се прекали с протеина, се задържа вода, а пък ако прекалим с въглехидратите, изпитваме едно чувство на умора, отпадналост. Това е благодарение, всъщност не благодарение, но това е заради нивата на кръвната захар, която подскача нагоре-надолу. Няма как да знаем, пък няма как да сме сигурни дали сме прекалили с нещо, а и когато ни се похапва, също трудно да регулираме тези да, количества. Да, със сигурност. Също така други нежелани симптоми са, отново когато прекаляваме с въглехидратите, изпитваме една доста голяма жажда, сънливи сме, понякога се случва през нощта да се събудим, като изпитваме един неистов глад. Това е защото сме прекалили с определена храна, не защото наистина сме гладни. Също така мозъкът не може на време да даде знак на нашето тяло, че ние сме се нахранили и затова продължаваме, после ни става тежко, неприятно, чувстваме се уморени и разбира се, това за никой не е приятно. Но днес ще си говорим за един помощник, именно в тези така дискомфортни ситуации. За да се отървем от тях или може би да не стигаме до тях. Два продукта на така познатите ни ProLact вече имаме тук. Да, разбира се. Те? Ще си говорим за ProLact Balance Plus и ProLact Detox. Тези продукти помагат на нас и на нашия организъм, като идват на помощ с храносмилателни ензими, растителни фибри и полезните бактерии. Специално за ProLact Balance Plus в две капсули съдържа 800 милиона Lactobacillus bulgaricus и Streptococcus thermophilus. Те помагат на нашия организъм да се отърве много по-лесно от тези симптоми, а също така дори да се предотвратят. Помагат на храносмилателната система да действа по-добре, на метаболизма и определено са нужни, и за да не трябва да се питаме сега защо ми е лошо, защо прекалих с хапването, да можем да се насладим наистина на тези празници. Следващият пробиотик, ProLact Детокс, има стотици пъти по-концентриран от киселото мляко, което знаем, че е много полезно, но вместо да ядем в промишлени количества кисело мляко, можем преспокойно да си приемаме ProLact Detox. Също така той помага на функцията на метаболизма, създава ни едно чувство на ситост, което се регулира от един хормон, помага на нашия организъм. И вече сме си говорили доста пъти, че пробиотиците определено са наши приятели, защото съдържат полезните и добри бактерии и се грижат те да бъдат в достатъчно количество, за да ние не изпитваме смущения и да можем да прекараме едни страхотни великденски празници в случая. Често си говорим кой е точният момент, за да започнат да се използват пробиотици. Има ли такъв според теб? Пробиотици трябва да се използват постоянно, защото те няма как да ни навредят. Сега специално за тези пробиотици, предпразнично, по време на празниците, но като цяло целогодишно е препоръчително да се използват пробиотици, защото те имат много функции и са наши приятели. Деси, с теб можем да експериментираме, да използваме и двата типа пробиотици, тези, които са тук в момента на нашия бар, пък да видим дали ще се почувстваме по-добре в началото на пролета и лятото. Да, всяка година. Лично аз имам този проблем по празниците, много вкусна храна, така че мисля, че ще бъдат нужни. Много ти благодаря отново за полезната и любопитна информация, този път свързана с пробиотиците на ProLact. След малко, след секунди продължаваме, останете с Healthy Morning.